Какво са миомите? Много често миомите се оприличават като една енергийна бременност, носене товара на другите, живеене на чужд живот вместо нашия, прекалено голяма загриженост към другите. Също така може и да е излишък от мъжка енергия, живот в стрес, в контрол, прекалено голяма отговорност, липса на приемане и потисната мекота. Също така могат да бъдат свързани болките с майчинството, страх от забременяване, от раждане, страх, че няма да бъда добра майка, така и съжаление за неродено дете или изгубено, тема за женската стойност, срам, вина, отхвърляне на женската сила, усещане, че жената е в опасност, когато жената е потиснала своята чувственост и желания. Различни родове, модели и сценарии също, живот без право на избор и мнение, потисната женска сила, нерешени теми майка, дъщеря и други. И всъщност това правим в нашите групове срещи, ние откриваме и преработваме на много силно емоционално ниво. Осъзнаването е ключът към изцелението и вземането на решение. Какво още е полезно, за да излезем от тези роли? Разгръщане на творческата енергия, терапевтично писане, рисуване, пеене, изява на нашите желания и емоции в Вселената, изразяване на потиснатите емоции, даване място на собствените желания и удоволствия. На 15 декември заповядайте на безплатната ми среща на тема женско здраве, където ще преработим също и ваши теми.